Thank mm -hmm. you. Здравейте, скъпи колекционери! Днес в студиото имам честа да ви покажа един много интересен гост, който е тематичен. Защо е тематичен? Защото и той като мен има колекция. Моята е малко по мащабна защото аз събирам любимите си гости, а той нещо по-малко, но самият той ще ни каже след малко какво е то. Той завършва журналистика в Софийски университет и е колега тук от родния факултет. Работил е в много печатни издания, бил и в телевизията през 1992 година в БНТ. За тези стъпки и за журналистиката ще си говорим с Антон Стефанов, който е участник и в Ви Брадър 2017 година и в други формати. Антон, здравей! Здравей! Много ми е приятно, че съм тук. Връщаш ме толкова ми е носталгично, толкова ми е приятно да си дойда в любимия факултет и толкова приятно съм изненадан от това, което виждам от това прекрасно студио, толкова професионално е всичко и ти пожелавам късмет, успех, да се развиваш в това поприще телевизията, да ти е приятно, да ти е готино да се забавляваш. А пък и ще си позволя една шега, никога до сега не ми се е случвало да ме интервюира Русолявия Христоботев. Така че, ето сега имам честа да си говоря с теб. Е, много благодаря. Точно това исках да те питам. Как ти се струва студиото? По този начин не може да си спомнеш факултета, сега всичко е много по-модерно. Въобще нашото студио беше доста мизерничко, въобще нямаше нищо общо с това. И наистина съм много приятно изненадан. Честно ти казвам, много ми е готино ми е, че съм тук. Много се радвам. Разкажи ни сега ти с се какво си спомнеш в факултета. Имаш ли някоя забавна история? Казваш, студиото е по-мизерничко, но пък тези полеви условия май са правили по-качествени журналисти, не мислиш ли? Ох, имам толкова много истории. Млади сте, не помните тези преподаватели няма как да ги помните. Светла им памет, те са си отишли вече, но Имахме един професор Дафин Тодоров, който никога нямаше да те пусне така да дойдеш на лекции. Той ни караше винаги да бъдем лъснати, пръснати и избръснати. Ага. Не може с брада да влезеш в аулата. Отгоре на всичкото, по това време, имахме доста гръцки и кипърски студенти, пък те си ходеха така, както сега е модерност на боли бради, и той ги връщаше от лекция им казваше да отида, да се обръснат и да дойдат. Имах късмета тук да ми преподава телевизионна журналистика, великия Младен Младенов, човека, който е създал едни от най-хубавите новогодишни програми, който така ни респектираше с викането, като правихме упражнения по телевизионна журналистика, че направо косата ни се изправяше. Само крещеше, само викаше, Разбира се, след това казваше моето момче, всичко е точно, всичко е наред. Но беше готино, беше хубаво. Наистина. Но викането Хубав... е за всяване на респект, предполагам. Хубаво време и тъй като ме питаш за една забавна история, ще ти разкажа една. Аз съм от поколението, в 89-та година в този факултет. Точно месец след като ние бяхме прияти, дойде 10 ноември, паметна дата в историята на България 89-та година. И аз бях със студент, с Наталия Симеонова, която водеше Море от любов, с Бойко Василев, който сега води Панорама и още много други, казвам тези, които са по-популярни днес. И бяха направили един ма много гаден номер за мен. Долу, където сега са знамената европейското и българското, имаше едно гид табло и бяха залепили една бележка. Господа! до кога ще търпим в нашия факултет, ама това го пише на, на бележка долу, до кога ще търпим в нашия факултет Антон Стефанов. Антон Тошев Стефанов, защото второто ми име е Тошев. Внук на Тодор Живко, при което аз не можех да повярвам на очите си, че са ми направили такъв гаден номер. А аз нямам нищо общо. И отгоре на всичкото ме бяха прилепили и Стошо Тошев, който беше главен редактор на труд и всякакви такива. А моите родители са обикновени работници. Нямам никакви журналисти в рода си. Но беше много смешно и та история, и даже още някъде я пазя, тази, защото аз я свалих от таблото и си... и си я запазих, за да но беше много, как можахте такъв номер да направите? И към хората, верно, ще си помислят, че съм внук на Тодор Живков и имам нещо общо с този Но е такива номера си правя. Но това мога забавно. да ти го спретнат само хора на комуникацията, нали? Това няма да ти се случи в юридическия факултет, къде всичко трябва а да, да е нищо да, изправно. Да ти кажа, нищо не се знае, но. По и, принцип е така. Имал съм, имал съм такива забавни истории. Тук. Каза, че нямаш родители журналисти и някой да. в рода. Ти не. защо избра журналистика? Как дойде така? Ами сега, аз честно да ти кажа, аз до 11-ти клас мислех, че ще бъда художник. И така рисувах си за удоволствие. Дори съм кандидатствал след 7-ми клас в художествената гимназия, но не ме приеха. Мисля, един изпит само. Не... Там Те се... Да, ме да. далеш от това. И не можах да вляза, но не съжалявам, разбира се. И в 11-ти клас написах едно писмо до вестник Народна младеж тогава. Имаше една журналистка, и той още я има, разбира се, Богиня Матеева. Се казва, виж каква кръсница имам в живота в журналистиката Богиня. Така се казва. Е, благодаря ти богиня, ако гледаш това, което ще кажа сега. И тя каза: Направи един материал за мене след това писмо, и каза: Искам да почнеш да пишеш в Народна младеж и да ми носиш материали. Е, аз не мога да повярвам. Аз направо <laughs> чудо. Отивам в народна младеж, почнах да и нося материали. И така се запалих по журналистиката. И чета аз, имаше вестник Поглед, това беше органа на българските журналисти и си го купувах много редовно, въпреки, че съм бил ученик 11-ти клас. И там имаше една статия, в която се пишеше Мнозина сме на брой, малцина сме на бой. За нас, журналисти. Много добре казвам, между другото. И аз си казах Бе, я, след като сме мнозина на брой, мълцина са, мълцина са на бой, аз съм от тия, дето ще на бой. И така, и, и дори, когато ме питаха защо, като идвах тук да кандидат съм, много с изпит, ме питаха ти защо искаш да станеш журналист и аз казах, защото мнозина сме на брой, мълцина много сме на бой. <си> <си> и, е, хубаво мод. И, и така, и така, късмет а, влязах от първия път, не съм кандидат втори, трети, писано е било човек. За разлика Това... от рисуването. Да, примерно това ми е било описано, това ми е било орисано, това ми е съдбата. Аз много вярвам в тия неща. Може би има хора, които казват, че не, съдбата е предопределена, но ние си я ковем. Не, аз и вярвам, че каквото е писано на камък, на глава не отива. Така че бутам си там, карам си, оставил съм се съдбата да ме влече. Може да не е правилно за някой. Може да е хората, има много амбициозни хора, аз не съм от тях. Аз съм си така. Карам си. се е твой път. Да, моя път и си е. Си си аз си знам, че ми е начертан. И между другото имам една мисъл, която много ми помага в времето, може би и на теб, когато започнеш да се сблъскваш и с негативите на хората, и с това, когато почнат да те отдумват и, да и да ти казват. Има една много готина мисъл, която казва, когато Господ е с теб, няма значение кой е против теб. И аз си казвам така, Бе, Господ си е с мен, той ще си ми помага, а аз значение кой е против мен, то... Каквото ми е написано, то ще си върви и така. Ами, хубаво, хубаво е така. Като всъщност започна да пишеш в печатните издания, колко работни места, след като завърши вече факултета, ти Веднага ти казвам... Смени. Влязах в факултета по журналистика и веднага отидох в вестник Средношколско знаме, няма как да го помните един вестник, който много се четеше от младото поколение тогава. Даже помня колко ми е първия хонорар. 8 лева. 8 лева ми е първия хонорар. Много бях впечатлен. Викам, гледай, какво нещо е журналистиката. Кем пишеш, хем ти плащаш. И беше много готино. И така започнах. След това отидох в вестник Поглед. След това отидох в седмичен труд, така наречения първи български таблиджо труд, в който изкарах човек 19 години. 19 години. 19 години. Междувременно, в тия 19 години съм бил в... Идвал съм в телевизията, излизал съм, но винаги основната ми работа беше жълтия труд. Там съм направил, може би, най-най-най най най хитовите си интервюта. Първите за онова време по-сензационни, с големи заглавия, с... Беше си първия такъв истински таблоид, ама с честна журнали. Не такива е измислени квица сега. Сега ще си поговорим <съща> точно и за тези големи твои интервюта и знакови, но преди това ми кажи, 92-а година ти започваш първи стъпки в БНТ. Да, благодарение на Нери Терзиева. Нери Терзиева е човека светла и памет. Нери, много ми липсваш. Казвам го сега тук в това студио, защото знам колко много обичаше тоя факултет. Нери Терзиева ме покани в посвета и у нас. Представяш си, аз тук някакъв запъртък от факултета, видяла ме някъде, чула ме по радио или не можах точно да разбера къде и каза, искам те в посвета и у нас. И аз отивам, ама халхабер нямам от телевизия, халхабер! И тя казва, имаше едно, един протез в Военна академия Раковски. И казва, Тонка, отиваш на снимки. Първи снимки. Аз първи ден в, в телевизията. И не знаеш какво се случва. Аз не знам какво се случва. И тръгвам. Имаше шофьори. То нали в БНТ е много сложна система. Там има шофьори, осветители, оператори. По 100 човека ходят с тебе на, на снимки. Качвам сега с колата, тръгваме с колата и оператора ми вика, ти взели касета. Викам, каква касета да взема, бе, човек? Е, как ние вика, на какво ще снимаме? Казвам, аз съм първи ден тук в телевизията, откъде знам, и трябва ли да взема касета. Не. Връщаме се обратно, взимаме касета, отиваме. Много бях. С две леви ръце. След това вече всичко се намести, но разбрах, че новинарските емисии не са съм, не съм, не съм, не съм моето. И когато в 97-а година ми се случи Кеворг, 98-а, Кеворг да ме покани във всяка неделя, да бъда водещ на всяка неделя, това беше вау. Това беше нещо, което за моите 27 години не си бях представял, че може да ми се случи. А в 11-ти клас съм стоял на телевизията, гледал съм го с едки вълчи и съм си казал, господи, кога ще седна аз на този стол? Представяш си, ми... си, какво ми е минало през главата на един ученик. И колко години по-късно това нещо ми се случва. Значи... Ама ти си искал, значи ти си имал така интерес не, към телевизията, или? Просто съм си го помислял. Помислил си си. Какво съм си го помислял, това ми се е случило. Значи, силата на мисълта, нали, знаеш, като генерираш някакви идеи горе, те ти, след... и ти ги привличат. След, след, след това се връщат. И като ме покани Кеворг, това е изключителна среща. А, такива срещи се случват веднъж в живота ти. Обади ми се Иво Никодимов, който сега е репортер в Посвета и у нас. Той му беше редактор във всяка неделя, преди мене водещ беше Стойчо Керев. Това беше периода, в който водещите се сменяха и Киворк ме кани в парк хотел Москва, отиваме на срещата и казва ще направя едно предложение, което се прави веднъж и не се повтаря. При което аз седя и го гледам, не мога да повярвам какво ми се случва. Краката ми се подкосиха човек, ръцете ми се разтрепераха и той казва, канете за водеща всяка неделя. Събитието се развива в среда. И казва, аз не искам да ми даваш отговор сега, ще ми извънеш в 10 часа вечерта. Звъня му аз в 10 часа вечерта и му казвам, господин Кеворкян, аз приемам. Той вика, бре, ти не си бил толкова глупав. <laughs> при което Е в неделя си в ефир. Към моля. Веднага в неделя. Историята се развива в среда. А аз в неделя трябва да съм в ефир. При което човек, не знам аз на кой свят съм, не бях казал в жълтия труд. Отивам при моята шефка и казвам, Зоя се казва, Зоя Деянова. Казвам, Зоя, Киворг мекани, заводиш на всяка неделя. разбира се, че ще отидеш. Няма какво да се колебаеш. Ти тук ще си работиш, там ще ходиш в, нали, да си подготвяш предаването и да водиш. На никой не бях казал друг в редакцията. Отивам в неделя, вода си предаването, връщам се в понеделник в редакцията. Имахме един там наш колега, който не се занимаваше с писане, но правеше страниците във вестника. И казва, абе, Антоне, Знаеш вика вчера във всяка неделя един, вика, ама толкова много приличаше на тебе, при което аз, викам, ми, аз бях. Нали, и така започна всичко. И ги съчетаваше и двете, ти си останала. Да, ще съчетавах двете. Това беше периода, в който всъщност направих интервюта и с царя Симеон Сакско-Бургоцки. Ето сега е време и да ги И с тогавашния президент с Петър Стоянов Точно си прави, с Стоянка Мутафова, с Лили Иванова, с Георги с... Калуянчев. С всички, които можеш да си представиш най-големите звезди на България и не само, са гостували в това предаване. И ти казвам, е, това е голямата школа, това е голямата журналистика, това са големите личности. Аз си давам сметка, че те не са идвали заради мен. Те идваха заради Кеворг. Защото Кеворк е институция в журналистиката и винаги ще бъде, и винаги ще бъде нашия учител. И винаги ще бъде човека, от който съм научил най-много за журналистиката. Но въпреки всичко, аз бях бръмка, бях час. Не се го возамайвам и не си представям, че се равнявам с Кеворк. Не, не се равнявам. Но ми беше готино, че бях на този стол, за който си беше моя мечта. Добре, как успяваше ти да измъкваш от тях? Защото не еднократно си казал, че наистина всички звезди на България са се изповядвали буквално пред теб, като пред поп. Ами, не знам. Ето, на как този, става? отговор, на този отговор не мога да ти дам, не мога да разкрия истината и за самия себе си. Дали е, ето тук някой ти е кацано на рамото, дали те ме приемат повече като приятел, отколкото като журналист, въпреки, че не със всички съм бил приятел. Но, примерно, няма да забравя, ти представяш ли си, 98-ма година, да попиташ тогавашния президент, беше се понесъл слух, че той се развежда с Антонина Стоянова. Mm -hmm. И аз, един от въпросите на зрители, получавахме 500-600 въпроса на зрители. И как ги подбирате толкова много? Ами много е трудно. Редактора седи и постоянно ми внася едни листа в студиото. И ти гледаш как са твоите листа, гледаш ги и трябва да се ориентираш много бързо. Но този въпрос ми се набив в очите и, и пише. А ти си избираш на момента все пак, ми, което, няма как, което ти хвана. Няма какво да, как, как да Ето, се ориентираш иначе, човек? Той отговаря, ти гледаш през това време въпроси на това. Един от въпросите е господин Стоянов има слух, че вие се развеждате с вашата съпруга. И аз сега, може да питаш президента за това? Вика, карам директно. Има да името, си си го този въпрос. Казвам името на човека, който го е задал, задавам му въпроса. И Петър Стоянов най-човешки отговаря. Обаче познай на тегачите в телевизията излизам аз от студиото, свършил Петър Стоянов, поздравяваме се, благодарим си за интервюто и на тегачите от телевизията започват. Как не те беше срам? Как можа да зададеш такъв въпрос на президента Стоянов? Може ли такова нещо? Това е президента на България. Ти ще задаваш жълти въпроси. Викам хора, това е въпрос, който задават зрителите. Има го. И такива въпроси трябва да се задават. Защото това придава един човешки образ на, на личността, която гостува. Да, той е президент, но и той има своите човешки качества. ми че президентите на САЩ или на която и да е страна или на, на който се сетиш, ги разпъват на кръс. То да си спомним е. историята с Клинтон, нали, какво чудо беше. Целият свят говореше, извиняйте за едно пип, нали, целият свят говори за това, че една Моника Люински му е правила френска любов и в това няма нищо, нечовешко, нищо, кой знае какво, просто, просто това се случва. И такива неща трябва да се казват. Защото някакси много хората са свикнали да идеализират. Примерно, идеализираш някой комир. Обаче, хубаво е казано в Библията, не си създай комири. С почти всички комири, с които съм се запознал, са рухвали от пиадестала, на който съм ги поставил. Просто защото и те имат своите недостатъци. Но пак да се върнем на това въпрос, Извинявай, аз малко се отнасям. Ама нали, си да на... приказвам. Да, приказваме си, но. Дано да ти е интересно и да Разбира ти е забавно се. това, което ти говоря. Щом си тук, със сигурност е интересно, така че. А, не, не е сигурно. Колекцията просто... е пребрана. Просто, просто може да си лицемерен и да казваш, да, готино е. Не, Ще да, не, разбирам е... колекцията. Няма <laughs> такива работи. И не мога да ти отговоря наистина, защото се доверяват на мен. Но наистина ми се е случило, за което им благодаря. Но няма отговор на този въпрос. Добре, а тогава каква е разликата между това, ето ти казваш за жълтите въпроси? Сега в крайна сметка в това няма нищо толкова жълто, по-скоро -по това интересува дадения е човек, който е задал въпрос. Но къде е границата между истински жълтите въпроси и това, което ти си правил близо две десетилетия в жълт труд? Ами ще ти кажа, аз никога не съм бил нападателен. Никога не съм бил с бутонките напред. И задавам въпроса в чисто приятелски разговор. Ако ти искаш да ми отговориш, отговаряш. Ако не искаш, не отговаряш. Караш нататък. Точно така. В смисъл има една деликатна на хаос. В смисъл, хем си задаваш въпроса, хем не настояваш толкова Ако много. Ако отговори, отговори в крайна сметка. И оттам дойде идеята ми в по-късен етап, да направя това предаване Моите любовни истории, което вървеше от 2003 до 2005 година в телевизия Планета. По-късно някои от интервютата влязаха в книга. И ти казвам, че това предаване роди такива истини за любовния живот на популярните личности в България, които никой до този момент не си представяше, че могат да съществуват въобще. Защото тези хора се разголваха в буквалния смисъл на тая дума. Те бяха толкова искрени, толкова откровени, без да съм насилвал нещата, без да съм ги карал, ти сега идваш в моите любовни истории и трябва да ми разкажеш такива и такива неща. Не Те никой, сами. Никой не съм карал. Просто съм ги оставил в тази така наречена изповедалня да се изповядват и наистина има уникални изповеди. Ти си казал, че ако решиш да създадеш жълт вестник, той ще надмине всички жълти издания у нас, нали? Абсолютно. Така? Знам много неща за много хора. Които обаче но... ти пазиш и много тайни, които никога няма да разкриеш. Да, значи има. Една хигиена моя, журналистическа, която спазвам и спазвам един закон. Когато ти кажат това го казвам само на теб, независимо, че те много добре знаят, че аз съм журналист, то си остава само за мен. Това е един закон, който за всичките ми 30 и кусор години в журналистиката, вече 35, не съм нарушил. И може би, ето сега ме караш да се замисля, може би пък и това е отговора на въпроса защо ми се доверяват. Защото знаят, че няма да ги предам. И аз не предавам. Изградил съм приятелство в журналистиката а, и не съм ги предал. И няма да ги предам. Така че мисля, че понякога едно приятелство е много по-ценно, отколкото да изхвърля един фойерверк, който да мине като комета, някой да. Волоьства на него, да каже: о, браво, много хубаво, ти направи гати удара, но този удар ми е коствал едно приятелство. Такава цена не плаща. Така че по-добре. Въпреки, че, че имам грешки, да не се правя, нарушавал съм веднъж или два пъти, което м така ми е коствало. Бях поканен тук в този факултет да разказвам истории за така наречената светска журналистика и разказах тази история на студентите тук и те бяха много впечатлени. Всъщност как аз спрях да си говоря с Лили Иванова. Всъщност това е едно от малките ми такива изключения, които съм правил в журналистиката, в които съм нарушавал мой принцип, но то е следния когато направихме едно интервю с Лили Иванова и Драго Драганов, единственото им общо интервю, някога правено за седмичен труд. И Лили Иванова си чете винаги интервютата преди да излязат. Имаше един въпрос. Пишеше в жълтите вестници, че вие сте се сгодили и тя отговаря, не, не сме се сгодили. Ха, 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 ха. Така беше. Даже тя си написа това ха, ха, ха. Да, или както го пишат, смее се. Точно така, да. или смее се. Обаче, после като си чете интервюто, каза това да се махне. А на мен това ми е заглавието. Не сме се сгодили, не виждам нищо лошо в това, разбираш, и просто нищо лошо. И в крайна сметка така стана, че тя го махна, аз го оставих. И, и... той излезе както ти си решил. И той излезе както. Аз съм решил, защото прецених, че няма нищо лошо в това. Тя не казва сгодили сме се или нещо, което е казано. не, не сме се сгодили, което е. Жълтите вестници писаха за това и прецених, че... Няма да ти обяснявам после какво се случи. Телефона ми... Вече имахме мобилни телефони тогава. Ти си отряза клона, на който седиш ти повече от мен. Интервю няма да видиш и крещи. Казвам, Лили, моля ти се успокой се. Не дей да говориш така. Моля те, не се ядосвай. Аз махнах ли го това от интервюто? И се крещи по телефона ти, казвам. И така и от тогава вече не общуваме. Но не смятам, че съм направил нещо, кой знае колко страшно просто тя си е такъв човек. Държи да е това, което тя иска и в крайна сметка аз съм го нарушил и ще си понеса последствията. Преди малко спомена за воюрстване и се сетих за формата на Вибрадър. Да. Какво ти е мнението за този тип формати като Вибрадър и защо ти участваш в него? Много ти благодаря за този въпрос, както казват в някои предавания. Аз имам два периода за Вибрадър. Така. Единия, в който идваха хора при мен и казват, аз ще влизам в Ви Брадър. Вие сте идиоти, вие сте тапанари, как може да правите такова нещо, как не ви е срам, как може... Аз ако ми предложат, никога няма да... Им казваш ти на тях. Аз го казвам това на тях. Никога няма да вляза в Ви Брадър. Това е... Може ли ще ви прат на маймуни и така, и така, и така. И аз пет години коментирам ви Брадър в на кафе. Пет години, човек. И... Идва един период. Big Brother е... Има Библия, в която обикновено се събират много различни персонажи и винаги има един, който е тип коментатор или тип журналист. Преди мене са били Патрашкова и Вотанев, нали, хора, които са били точно тази фигура, която е била тип анализатор на събитието. Обаждат ми се продуцентите и казват така. Тони, пет години коментираш и трябва да дойдеш да видиш как е вътре в къщата, как се прави това предание, как се ражда, каква е системата. Аз казвам, не. Нямах да вляза. Ще си остана да си коментирам при Гала. И реших, че всичко човек е приключил. Решавам, че няма. Забравили сме. Отказа им толкова. Да, отказа. И се разбрахме. Минават се два месеца. Значи историята, да речем, се развива май или, май, или юни. И, да речем, е, края на август ми се звъни. А то започва септември месец. Не, юли месец ми се звъни. И ми казват, абе, дай да се видиме пак. Казвам нали, отказах. Не, не, дай да се видиме пак. И пак се започва старата ти рада. Ти трябва да видиш, ти си журналист, ти, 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 ти. ти. И в крайна сметка убедихаме. И аз влязах. Не казвам, че съм направил най-доброто си участие. Не казвам, че е било вау, защото после като гледах, аз съм една многострадална геновева, която аз по принцип съм весел човек. Обичам да се забавлявам. Пеехме си вечер на басейните с Марги Хранова, Сашка Васева, Джулиана, занимава. Забавлявали сме се, танцували сме, правили се. Обаче на екран излиза, че Антон само реве. От сутрин до вечер реве. А имаше такива, да речем, два или три пъти ми се е случило емоционални моменти, в които така съм се разчувствал или нещо така. И аз, слава Богу, стоях един месец само. Не два, както е. И, и така и после се върнах да си коментирам при Гала. Но видях наистина вътре какво е. А в къщата какво е, какво е. е много интересно. къщата е, ти губиш представа за всичко, което е във външния свят. Ти нямаш телефон, нямаш телевизор. Бяхме си направили един номер, за да разбираме как е, колко е часа. На печката беше залепена една лепенка на часовника mm -hmm. и ние ходехме, леко я от, отлепяхме лепенката. Виждахме колко е часа и се по едно време почнахме да се ориентираме по слънцето. Излизаме на двора и гледаме боригенска работа. И гледаме колко е часа и казваме, днес сега е 4 часа. И гледаш слънцето, сега е 6 часа. Значи абсолютно няма излизане. Няма обоятно. излизане. Не. Залезаш ли? И въпреки, че къщата изглежда голяма на телевизионния екран, тя действително не е много голяма. Тя е много малка и някъде да избягаш. Като има караници или разправи, ти си вътре в кюпа. И, и то, казваш, като кюпа. Може вие по цял ден да не говорите за кино, за филми, за това да говорите само за манджа. Бе човек. Ти си затворен в една къща. Живееш с... Имали сме бюджет, примерно като не спечелим мисия по 118 лева, си спомням една седмица, имахме бюджет, трябва да си изхранат 20 човека с 118 лева. Кое е да купиш по-напред? Хляб ли да купиш, картофи да ли да купиш, ориз е, ли да купиш... Това минава ли този номер изобщо? С тия пари, какво можеш да вземеш? Квото, квото се вме... Те ти дават един списък и ти трябва да избереш какво да вземеш. Ами тия, които пушат, ами те само роптаеха, ами за нас няма цигари. Викам, няма. Да прави? Няма и, то, да и то скандалите стават битови на това ниво. Защото ти нямаш кин, ти нямаш пари, нямаш нищо. И ти се караш за глупости. Какво ще се яде днес, какво ще се прави? Ти си свързан с това да оцелеш по някакъв начин. Разбира се, ние сме говорили за кино и за филми и за това. Но това никой не го излъчва. Продуцентите не се интересуват от това. Те предпочитат да кажат как шеф Петров ми казва, че ще умръ с котките и ще ми се кара, отколкото да, да, да кажат, а, ами Антон, говори с... Марги Хранова за филма Еди, кой си? Но това никой не го интересува. Не Гони се сензационно. Точно и... това. е. Да. Ето, аз това те питах. Какво мислиш за този тип формати у нас? Сега, аз от позицията на времето мога да кажа, че аз съм фен на този формат. Защото той разкрива черти от характера на хората, които те дори самите не са подозирали, че притежават. Защото изолиран в една такава среда, ти изваждаш най-най-най най най вътрешните си тайни, които имаш. И е много готино. И пожелавам на всеки, който получи покана, когато вече, ако някога решат да върнат Big Brother, въпреки че сега ще има нормален Big Brother, но ако някога върнат Big Brother, отивайте с 300, въобще не се колебайте. Има дразнители, но това е в библията на предането. Винаги трябва да има хора, които дразнят Той вътре. Иначе няма да се получи. Иначе идея. няма да се получи тая сглобка вътре, в тази модерна тази дума. Модерна дума. Да, няма да се получи вътре да има това напрежение. Това... И за мен това е един от хубавите периоди. Колкото и странно да прозвучи на много хора, благодарен съм, че влязах в Ви братър. Като каза сглобка и сглобяване, сега е време да ни разкажеш за твоята колекция. Да кажем на зрителите, че всъщност Антон събира играчки от шоколадови яйца. Нали така? Да, това може би вече няма човек сигурно, който да не го знае, защото. А, Ние трябва да потвърдим. Не, знам, но а, ме среща едно момиче на улицата. Е и ми каза: А, вие сте той, който стана известен с играчките от чокладови яйца. Ей гати, след 35 години в журналистиката, след като станах известен с играчките от яйца, за какво съм се борил толкова? И за какво съм писал толкова материали и с ним съм снимал. А, е, това е предавания. да запомнят. Да, и. Това е моя голяма лудост, която също е вече на около 30 години. Вече няма място. Не знам, ако някой да, може да Да, задее... Щях да те питам, колко са ми. Ами, мисля, е, тук да ви вяко. взема... Между другото, това мога да ви го приватизирам. Ще ми свърши чудесна работа, само ще изправя тия а... дървените. Ма и, ще ми стане... и ще ми стане чудесно, за да ги подреда. Вече са над 6000 играчки. Може би звучи, наистина, да, като малко налудничаво. Но, но то няма спиране, включително сега, а, понеже нали, гледат, предполагам, че ви гледат и млади хора и така. Да, разбира се. А, не, не са такива старчоци като мене, но, но, но в крайна сметка има доста забавни неща и с това колекционерство при мене се развива, както се развива всичко, нали? И вече научаваш е ни тънкости, е ни тайни. И сега, за да те развеселя, ще ти кажа как аз отивам да пазарувам яйца. Така. Какво мислиш, че правя? Отиваш на щанда, където са е шоколадовите. Така яйца и започваш да ги дрънкаш до ухото, за да чуеш по тежест, по играчка. Дали мислиш, Този че. Този период го минах. От... Не дава резултат особен. Не дава ли? Не. Добре. Еми, това ми е предположението. Не знам. Купил съм си едно кантарче. И върва с едно кантарче. А, така. И горе-долу знам коя играчка колко тежи, предполагам аз. И почвам да меря едни яйца. И си представи, аз отивам в Еди Коя си хипер хипермаркет. Така. Клякам, защото те яйцата обикновено винаги са долу. И почвам да меря яйца. И случи ми се преди коледа. Когато хората пазаруват, е така. Обаче беше излязла една нова серия с миньони. Аз съм нетърпелив. Аз излезе нова серия и получавам абстиненция. Аз се разтрепервам. Ти си, като децата буквално. Не. По, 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 нещо децата повече. въобще не се вълнуват толкова. Аз получавам абстиненция и трябва да ги взема моментално. И отивам, хората пазаруват за коледа, за да опашки големи. Аз се да и мера ли мера яйца. Идва едно детенце до мене и казва, извинете, вие какво правите? И аз казвам, мери яйца. И детето ме гледа така и ка, а вие цял ден не ще ги мерите. При което аз отговарям, Преценил съм, че казвам ми трябва да ни викам, защото ми трябват да определени грамаш. И това дете се горкото, какво ли си е помислило? Той е чичак, какво прави мери яйца като ненормален. Има си такива. Какво да ти кажа? Но, Има... Въобще не съм също. Това с е много хитро. Да. Между... А, сега а, имам братовчетка, която живее в Италия. В Италия се появяват яйца, които в България ги няма. А, друго нещо. От цял свят се обаждам. Знам ли, че някой приятел е някъде, да речем в Индия. В Индия пускат играчки, които дори в Европа ги няма. В Америка пускат играчки, които ги няма. И ти веднага? Аз веднага пиша на приятел, Ти си в Индия. Трябва да видиш, там има колекция Томи Джери. Трябва да ми я купиш и да ми я донесеш, като се врънеш. <laughs> в Америка пуснаха NBA серия Човек. Няма такава серия, която уникална серия, NBA. Никъде в Европа я няма. Казвам, слушай, трябва да ми вземеш от Америка NBA яйца. И по целия свят съм пръснал, кой къде отива, аз му казвам първото нещо, което е да ми купувате яйца. И, и така, общо взето с мен е забавно в това отношение. Добре да играчките, знаеш ли, че съм чувал от също по-големи -по от мен хора, че преди много години играчките в тези така наречените киндер яйца са били метални. Когато е имало човечество. Много са различни. Били? Да. Някои някои са такива и военни има, били, разбира се, има си, имам и от тези серии, и той имаше и колички много, и различни превозни средства. Сега, сега такова нещо, може ли да видиш метална а, играчка? Не, можеш. не, сега в момента няма, доста години няма, но пък има други, във всяка играчка има някакъв чар. Сега да речем в момента актуалната серия на така наречените Kinder Joy, които са слепени, е Хари Потър. Хари Потър, втори, втори подпускат и е голяма забава. Разбираш ли, просто има си, има си тънкости на колекционерството, което м няма, как, няма как, ако не си колекционер, няма как да го разбереш. Но вие сте колекционери в това предаване, така е, че. Е, тук всички сме да, колекционери, така да. че... Перфектно да. разбираме. Кажи да, ми, кажи ми за е. Всички хора, с които а, така виждаме от снимките, а, така по-известни, разпознаваеми лица, ти си качваш такива снимки в, да, това, да. в Instagram. Да, да. Имаш ли някоя а, смешна? Ето това е снимка от Вибрадър. Точно влизането ми във Вибрадър. А, това е много интересна снимка. Това е полет и се връща с Гришо на връщане. От Дубай. от Дубай. И сме седалка зад седалка. То е... То е... Аз съм на първия ред на економична класа, той е на последния ред на бизнес класа. А в на Флай Дубай, едно предете дали само. Разбираш, че то няма някакво, кой знае колко. Долу колко също. колко да. разделение. И не ми беше удобно, въпреки че 5 часа се пътува нали, от 4 часа и малко е от. Не ми беше удобно да му кажа, Гришо, извинявай, аз съм журналист. Дай да направим интервю. Това не можах да го направя. Но казвам. За една снимка искам да ви помоля да, за една снимка и той каза, разбира се, да. И не, не, си придавам някаква журналистическа заслуга за това, просто е едно фенско и уважително отношение към него, защото наистина много го ценя. Това момче, каквото направи за България, много малко хора са направили. Това да трепериш за него, да се вълнуваш, да е голям приятел с почти целият Свят, дори, знаеш, и световни актьори го подкрепят и... Да, да, хора. Uh, уникално нещо е. Той е истинския мисионер за България. Истинския. Това, което беше стоичков и което продължава да бъде стоичков в световния спорт. Това са имена, пред които само мога да се поклоня. Хубаво, че имаме такива имена. Ами да. Ето виж, тук видях една снимка с Глория, uh, едно дълго приятелство всички казват, защо Глория само на теб ти дава интервюта. Ами, не знам, ние, ние се открихме. А, Глория не обича да дава интервюта, тя винаги си го е казвала. И когато аз се обадя и кажа, тя казва на тебе, никога не мога да ти откажа. Ето, това е... Това това е Най-малкото е привилегията това да познаваш. Готинът, да, това е готино, да, имаш, да имаш привилегия. Пак се връщам на това за приятелството, за, за което говорихме. Има си такива неща, които ми доставят истинско, истинско удоволствие. И, и признание за труда ми, виждаш, че не е отишло на празно, виждаш, че това, което си правил, не е отишло на вятъра и така. Което... Това е един период, между другото, това е един много смешен период, когато реших да си, <laughs> да си поеди съм косата, при което никак не се харесвах, но направих един експеримент и повече няма да го повторя. Това е. Ето сега си, в натурален сега си в натурален вид. Което да. кое е най-емблематичното интервю? Имаш ли любимо интервю от толкова много години? Практика в светските среди. А, мислил съм върху този въпрос. Нямам отговор. А, не, че се правя на някакъв. Просто защото имам много интервюта, които са ми скъпи на сърцето. Има интервюта, които съм чакал дълго. Да речем, Имам едно интервю с Ренета Инджола, което няма да забравя никога. Това е единствената ни жена, била премьер, макар и служебен. М -м -м чаках я много дълго след като падна от влас. И аз си давах сметка, че за вестник като седмичен труд много трудно. Тя би дала интервю. Това е все пак тя е политик, това би било за нея не окей, okay да даде за такъв вестник. Нали, по. -ли -по, -ли -по -ли по-лековат, по... по... въпреки че сме имали сериозни материали, отлагаше ме, отлагаше ме, отлагаше ме и в крайна сметка прие. И направихме едно страхотно интервю, мога да кажа. Имал съм интервюта, които са били паметни и с друго. Зачем били са изключително кратки. Такъв ми е случая с порно звездата Чучулина. Порнозвездата Чичулина беше дошла тук в България за рождения ден на Евгений Минчев. И аз много исках да направя интервю с нея. Все пак това е една от първите порнозвезди, които някога съм гледал в живота си. Въобще э, за мене беше и, икона в порноиндустрията. И много исках да направя интервю с нея. Отидох э, на пресконференцията. се да даде... случая като година. Гордо. Ами бях в списанието вече, значи е било 2014-2015, някъде там. Преди десетина години. Да. Mm -hmm. И е, отивам аз и изчаках през конференцията, бях се подготвил, знаех, че тя събира ангелчета, бях се подготвил, купих и ангелче, е, да й го подаря, да я разчувствам, да я е така. Човек, въобще не ме отрази. <laughs> Каза, гладна съм, отивам да ям, казвам, искам да ви изчакам, след това е, ще направим интервюто, може ли? Добре, обаче толкова пренебрежително и толкова презрително. Какъв си ти там, някакъв мулюо. И е, така, обаче аз и над Козирок и към А, ще чакам. Седъл, тя обядва, обядва и към тази жена, целият ресторант ли изяда е, един час минава, няма я никва. И тя е на асистентка там, която и превежда от италянски. Мина се един час и тя слиза, гледаме посовите. Госпожо Чичолина, нали, аз ви чакам за интервю. А уморена съм. Викам, моля ви се, само за 10 минути. Много ви моля. Просто искам да го направя това интервю. Добре. Обаче то се вижда, че човек... Никво желание. Мъчително, никво желание. На седмата минута ми каза, спираме, не мога много само. 7 минути. И аз се чудя, ще се прибера в редакцията, в списанието, как ще пълна три страници, съм си оставил за това интервю. Какво ще правя, как ще го напълна три страници. Обаче то пък взе, после да го слушам аз, след това, бе, то вътре имаше готини неща. Нали, аз в нервите си тогава не съм успял да анализирам точно какво ми се случва, но имам интервю с Чучулина, така че... А колко се получи? Успя ли да... Успях, да. Разказах и някакви истории от живота и, и го направих така за интервю. Закърпил си, Да, си да сложих повече снимки и така. А отгоре на всичкото има и една паметна снимка на партито на рождения ден на Евгений. Тя се снима с писание Love Style. Разбираш ли? Предния брой, да бира се. Да, не, работи. не, не, не е този брой, в който е тя, но, нали? предния брой, Да, да по Принцип, кой... по принцип. Да. И аз имам снимка, на която тя държи. И аз имам снимка с Чучулина. Може би не сте я видяли, но имам в... Не съм, не да. съм е Не, мисълта ми е, че я имам в, в Фейсбук. И това за мен е памет, паметно интервю. Имаме такива. Разбираш то може да не са толкова силни като интервюта, но са интересни истории да покрай интервюта. Добре, ето, с... значи ако си на порист, стават нещата. Така Хе. ли излиза? Той .е. да седиш и да чакаш и до последно Ими да... Не просто си го бях поставил за цел, иначе не, аз като ме отрежат, аз съм така и в живота. И в личния ми живот, отрежат ли ме, много-много не, не, се натискам. Карам си на там, просто откажат ли? Викам, бе няма какво. Въпреки, че ми правеха една голяма актриса, Мария Роселева, ми правил нумерологичен хороскоп и ми каза, ти си число девятка и трябва, казва, да си много такъв. Почукай и ще ти се отвори. И някак си трябва да... Да така, ама аз малко съм... Отида, ето, пак да си, да си кажа, остава съм се на течението. Ема ето, ти си знаеш за себе си, че си на течението, да. а сега за финал, кажи на камерата на нашите скъпи колекционери, какво е посланието ти за всички, които са в този факултет, ще се занимават с комуникации, с журналистика, предстоим да правят интервют от толкова много години опит? Това, което трябва да знаете, е, че каквото им е писано, то ще им се случи. Но, разбира се, трябва да си следват мечтите. Много е хубаво, когато човек постигне мечта. Лошото е, че като я постигне, след това започва да търси друга мечта и още, и още, и още мечти. Ама това пък е живота. Едно постоянно сбъдване на мечти. И е много хубаво, когато е, тъй като сме в колекционерът, ще си позволя да направя препратка с моята колекция. Много е хубаво, че колекциите не спират. Винаги се появява нещо ново и ново, което да колекционираш. Винаги се появява нещо ново в живота ти, което те изненадва. И никога не трябва да се плашиме от това, което ни чака за тъгъла. Защото то понякога е много хубаво. Антон Стефанов ви го каза, а ние не спираме с новите епизоди и продължаваме да трупаме и моята, и неговата колекция. Беше ми изключително приятно отново да бъдем заедно и ще се видим скоро. И на мен много ви благодаря.